мач. Какво до мен? Все пак шести мач без победа, защо? Защо? Защото не вкараме гол, защо? Има ли проблем в отбоя с заплатите? Не, всички знае какво е проблема, вие пак ме питате. Нали, всички казва и всички знае какви, дали има или няма. Не само аз, който мога да кажа какви и така нататък. Ти имаш ли желание да останеш и да играеш за ЦСКА? Винаги само има. Жоким каза, че нямате самочувствие. Защо футболистите на ЦСКА нямат самочувствие? Ами, може би защото няма победи и няма голи заради това. Как се излиза от конфликт между чужденци и български футболисти в ЦСКА в момента? Би, по принципи не, ама ако има, трябва да пита и на другите. Аз не съм аз, който, нали, мога да кажа дали има или няма. Има ли страх, оплаха от всичките проблеми около ЦСКА у вас, футболисти? И страх и оплаха не, обаче, нали, като когато си има проблема, нормално е да влиях в отбора. Как се излиза от тази ситуация? Ами, слизам и всички заедно. Само така може да излезам. И аз съм живял, нали, даже по-зле ситуация, отколкото сега, и заедно излизахме от ситуацията. В смисъл всички заедно. Коя ситуация визираш? Еми, мисля, че 2009 или 2010, когато бяхме на 10-то място. Ти си човек, който бележи голове, 6 мача сте без гол. Какво не ви стига да се отбележи? Еми, много неща. Повече удари към вратата. Мисля, че така е. Това трябва, защото, нали, аз когато съм белязал гол, защото съм бил удар към вратата. Има ли в физическо отношение имате проблеми? Тренирате ли сега повече, по-малко ли тренирате? Ами аз мисля, че по принцип физическо няма проблем, защото като гледаш днеска, да, добре, те е било после с един човек по-малко, ама ние тичаме повече от тях. И аз, нали, матча от Лудогорец, дето гледах, не съм бил там. По принцип видях, че момчета тичат доста, обаче, нали, нещата като не се получава, психически по-зле и по-трудно ще случва нещата. Има ли промяна при новия треньор? Ами, има промяна, да. Обаче, нали, много е трудно, в смисъл както и за него и за нас, защото той все пак е много малко време.